Коя песен ще пееш, тата? Коята спи, аз не я знам, бе. Не. Дай да ти го направя. Дай да ти го направя. Не. От другата страна го служи, те е по-лесно. Дядо Мико. Да пееш на дядо Митко ли? Да. Ама първо тук изпей една песничка и тогава ще отидеш. Хайде, тате. Майди, ще пееш ли? Да. Майди, дай. Хайде. Искам да изпееш тук една песен, тогава отивам. Кабете. Бао. Танено. Вела велка мей. Мата мокрече. Баба. Браво! Айди. Ама айде още една са, ти която с песен дето. Вела велка мей. Амата червеней. Амата червеней. Баба. Браво! Айди. Айде. Айде, писа ми. Какво да правим? Писа ми. Да се обличаме? Да. Айде, якото ли ще обличаш? Да. Айде. Айде, тата. Айде. Ами ти лаптопа няма ли да го вземеш да можеш да пускаш музика на него? Да. Къде е лаптопа? Нам. Ето го тук. Айде, тате. Какво да правим? Дава ми. Къде ще ходим? Дата ми коляката, малката и булката. Хайде, бе. Тати, хайде. Чакай да сложа гуглото.